близо преминава голям кораб. Сомските монтажи също са идентични с тези, които се ползват в затворените водоеми, но има разлика при употребата на различна стръв. Най-накрая, после една прилична долу горе рибка. Ма е хубаво това сомче. Не е лошо. Глътнал си е, изчака го, вече си ги засичиш перфектно. Така. Балтия. Така, сега искам да кажа, че това вече сомче е доста по-прилично от тези, които ловихме в предните 2 дни. Днес сутринта имахме шанса с влизането да ни удари един сом, може би беше поне с 3-4 кила над тоя. Така, видимо отиваше към 10 кила, ама то винаги всеки казва, че изпуснатия сом е най-голям. Видяхте го на камерата, се видя, докарахме го догоре, един път, 2 пъти мина. Просто едната кука се порна, в това синьото се порна едната кука, съвсем за малко се закачи там и той успя да се откачи, съвсем тънко беше хванат. След не повече от 20 на минути дойде и това хубаво сомче, което идва тъкмо на място да развенчае мита, че при риболова на сомна кльонк по принцип не кълве. Напротив, кълве, особено на река Дунав, когато сте в добра компания на добри сомаджии и на хубави хора, със сигурност идва момент, в който имате 5, 10 кълванета, 15, дори 20 кълванета на ден може да имате. Ако имате шанса и да се закачат по-едри риби, то това със сигурност е емоция, която дават много малко други видове риболов. Хайде, мой тунче. Геле, той беше хубава рибка пак, видя ли? Има ли стръв? На каква дълбочина? Това зависи от дъното. А къде е то, показва сонарът. Без сонар този риболов е възможен, освен ако не сте стар дунавски вълк и познавате всяка яма. Ако ли не, се нуждаете непременно от сонар. Колкото е по-скъп сонарът, толкова по-точно показва всичко. Някои имат и GPS, които помагат да се справят точните тегели върху дашните места, както и да предпазват от загубване в мъглата или през нощта. Друго основно предимство е, че перфектно показват сомовете, озовали се на звуците на кльонка. Дори си личи коя риба колко е голяма и колко на брой са рибите. Вижда се отлично как рибата идва от дълбокото, идва при въдицата, пусната примерно на 6 метра под лодката. Качва се на тази спусната на 4,5 метра, пак се връща на долната, върхът на въдицата се разтърсва, огъва се по борда на лодката, следва яка засечка и борбата с дунавското чудовище започва. Често се вижда как на кльонкането се озовават сомове, но или подминават стръвта и се застояват на 4 метра дълбочина, или стигат до 7 метра и се връщат към дъното, което се намира примерно на 9 метра под повърхността.
Тогава спускаме стръвта там, където се застояват рибите и често следва мълниеносна атака. Сонарът ви дава точната дълбочина, което всъщност е най-важното. Поне през лятото, в маловодието, сомовете се събират в ямите на реката на дълбочина от 7 до 10 метра. Там се конкурират помежду си, тъй като те са териториални риби и не обича някой да им нарушава спокойствието. Ох, колко е налапало! Това също беше риба, но не съм сигурен каква е, не го видях от дъното. И 7 метра. Пусна? Не. Там ли? Взимам. Хайде! Бате, това е по-хубав. Хубав ли това? За не. О, това е хубав. Махнал съм въйцата. Остана не идва ли бе? Бат! Браво е! Супер е, пич! Браво е! Много Целият юмрук му ми лапне. Родане машина, бе. Аз съм бил тук черноработник. Машино съм, човече, машина. Как ги викам рибките, а? Викам ли ги кучетата отдолу? Викаш ги. Идват си, къде трябва да си идват, при правилната стръв, на правилното място. На призрачния кораб. Абсолютно. Да ти говоря за това място, аз, приятели. Верно е. Това е място на мечите на Дунавския риболовец. Ами, ние изтървахме един малко по-малък от тоя. Докарахме го до лодката, кепа много добре, знаеш, че остана пред тебе. Стана и замина другия, но пък... Сега не мога да разбереме колко кила е, като ти е в буса кантара, бе, човек. Така като го няма кантара, значи отиде 15 кила гаранция. Еми, 14-15 килограма риба е това. Много хубава рибка. Като са бяла 2 метра отдолу под водата, целият се обърна така корема му, си викам, май няма влезе в кепа. Доволни се много, вчера не беше паднало настроението с тези дребни сумета, 2 кила, 3 кила. Ама ето, че като дойде, Дидо къде има, като дойде и гледай какво става. Днеска 3 риби, една петица, една седмица, беше си хваната, ако беше кепа в нас. Тази седмица според мен беше 8-9, ама Айде, винаги да го направим така по-малко. Още сме ентусиазирани, адреналин още има в кръвта ни. И как гледай каква хубава риба, не аз знам колко тежи. На всеки човек на тая река да си хване така хубава риба и да си го запомни този излет. И да си му остане спомен за цял живот. Абсолютно. Дори и да от вътрешността на страната. Значи това си е за Дунав е много добра риба. Минали 8-10 кг, това си е хубава риба на реката.
Значи не, че няма по-големи, но трябва да са много трудно в тази река. Трябва да си наистина точното място на деня и да имаш късмета да ти клувне да я извадиш. Така е важен. Всичко е важно. Значи, виж, убедихте се, че тънки влакна, финни линии не работят. И въобще няма нужда да се пускат във водата. Виж как и двете куки са се начили тук на... Абсолютно перфектно. Това е едно от най-здравите места на рибата, страничното зашиване. Там е меко месото, защото тази голяма риба има такива костни образования на горната си челюст, че много трудно се пробиват, почти невъзможно. Всички големи изварени риби на реката са хванати отстрани. Всички големи риби. Минили 10-12 кг, горе не може да влезе кука вече. Значи възможно е куката, сега ако извадим, ще ги видя, ако са претъпмени, може да си го закачи отстрани да се изплазнава и да забие в мекото место. Да, може. Не, тая линия е да го пуснем изпипана, доказана себе си. От 3 години работя само така, никакви други експерименти не си правим. Имаме успехи, 55 риби хванат имам тая година, което не е никак малко според мене. На моето излизане един път седмицата. Много се радвам, че дойдохте и стана нещата за тези 2 дни, които са много малко време за риболов на кльонка. Според мен минимум е 7 дена вътре, виж, имахме сука още на 3-ти ден да фанем една прилична риба. Не една, 2, а ни удариха 3. Да, значи в това число и калан също трябва да почерпи, защото съм го научил как да засича и как да слага стръв. Точно така е. Човек си почва като чирак, аз не отричам. Да ти покажат хубавите места, така. Сега не знам, нали, софийските сомаджи, ако ви налазат тук, нали, какво ще стане. Това риболов, който го правим по реката, има много калванета. Това не те кара да си тръгваш, не те пуска да излезеш тук. Скучният риболов, който 3 дни може да нямаш едно бутане, просто разколебава. Значи ти видя с нощи как падна настроението, хем ловим дребни риби. Ами представи си 4 дена нямаш калване. Ето тук рибите са активни и си вземат. Абсолютно. Ти го видя сам, че намериш ли правилното място, няма начин да нямаш 2-3 калванита. Трябва да си нещо, трябва да имаш грешка по тебе. Така е. Ами мисля, че това е един идеален завършек на този наш риболов тук по Дунава край Русе. Мисля, че благодарение на Родън успяхте да видите прелестите на този уникално резултатен и уникално емоционален риболов. Когато не знаеш под въдицата какво се случва, дали ти кълве риба, която тежи кило, кило и половина, 5, 10, 15 или 20 кила, тръпката е несравнима. Първото пречукване на въдицата, свиването надолу, тая борба с тая елитна трофейна риба, ми се струва, че осмисля нашето пътуване на доста километри. Принудени сме така или иначе да обикаляме къде ли не. Ходиме и по света за сомове. Мога да кажа, че когато бяхме в Италия за цяла седмица в риболовна база с елитни сомаджи и така нататък, местни имам предвид там, резултатите бяха плачевни, докато тук на нашата река Дунав, тук където мнозина от сомаджи от вътрешността на страната я подценяват. Както казва бат Калио, рибите винаги са под носа ти. Да, верно е. Под носа ти са, така че ние си имаме златна река с златни риби. Когато оцелиш толкова приятно, толкова прекрасно време, мисля, че е време всеки един сомаджия да се престраши и да дойде тук в течението, тук където са истински борбените риби. Сам съм се правил, не е кой знае какво красиво, не е нито лакирано, нито лъснато. Това е най-обикновена отливка от алуминий с обработка от моя страна и постоянни проби на чистотата на звука, който искам да извади с тази лодка, се докарва една такава машинка и си ги вика рибите, както виждате, доста успешно. Няма нужда от кой знае какъв силен звук или пък много слаб и глух. Който си ходи по реката, той си знае какво трябва да излиза от това парче алуминий с парче дърво.
Браво, кала. Айде, още едно. Айде, моето момче. Днеска вече си наловихме сомчета. Шампионска лига. Абсолютно. Дунавската шампионска лига. Взеха да излезат като попчета, бе. Попче, колко да е попче? Не, ама ми е по-голямо от ръката, нали виждате? После малки били. Малки. Ама как кловна? Малки, колко са малки, ама пък как клъвна тая риба уникална. Ето, че дойде и края на този вълшебен риболов. В заключение искам отново да кажа това, че риболова на сом, на кльонг, на Дунав съвсем не е илюзия. Мисля, че когато всеки вложи минимум старания, умения и разбира се една капка късмет, работата се получава. Пожелавам на всеки един сомаджия да се престраши да дойде на реката. Предполагам, че всеки един познава някой от речните майстори, какъвто е безспорно и Роден. Искам да му благодаря за това, че прекарах 2-3 чудесни дни тук на реката. Дойде време да си тръгваме. Днес се получи един невероятен риболов. Наистина на реката ден с ден нямат еднакви. Наистина днес едно бяхме практически на друга река. Днеска хванахме 4 риби, от които имахме и още 1-2 удара. Една изтървахме доста голяма. Но в крайна сметка това, че уловихме няколко елитни риби, ни осмисли всичките зорове, нерви, ходения напред-назад, търсенето им и така нататък. Родене, кажи няколко думи за финал. Благодарен съм ти много, че не успя да изгериш всички риби, че хвана 4-5 хубави риби, че успяхме да ги заснемем в кадър, да ги направим, надявам се добре, да ги видят и хората. Реката днеска си даде своето. Безспорно, рибите бяха доста активни, на всяко изтичане през местата имахме калванета, не всички съответно се превърнаха в уловени риби. То може би е нормално. Това е абсолютно нормално. Важното е да се хване поне нашата риба, която да си я вземем, да я видят хората и така. За мен стана добър риболов. След всичките перипетии на предните дни, ветровете, лошото време, днеска просто даде ден. Да. Това си е ден. Така е, но все пак като гледам колко лодки си тръгват, пък нито една не излиза с риба, само твоята лодка излезна с риба, значи не е само до ден, ми се струва на мене. Има и други работи, дето определят това, че едни фащат повече, други фащат по-малко, трети хич. Не всеки фаща риба, тук не е лесно да хванеш риби по Дунава. 5 години съм обикалявал, съм ходил, трупал съм опит и съм достигнал някакво ниво на знаене на места и на можене да се ловят рибите, което се показа и днеска. Но не си мислите, че като дойдете на реката за един ден или два и ще наловите 2 чуала с сумове. Да, значи хората да не си помислят сега, че който не е влезал, той не е хванал. Виждаш лодките, тук днеска нямат една риба. Риболовците не са славите, те са също дългогодишни сумове. Те си местни риболовци и така. Какво да кажа? Може би кльонка, лодката. Аурата и това, че днеска с нас беше един много добър човек.